Здравейте, с новините по света и у нас. 3414 са новите случаи на коронавирусна инфекция при направени 8885 PCR теста. Това означава, че процентът на заразените е 38. 4768 души са настанени в болници. Починалите от коронавирус за последното денонощие са 72-ма. Оздравелите са 873-ма. На закрито заседание късно снощи от Централната избирателна комисия взеха решение за отваряне на процедура за обществена поръчка за купуване на 9600 машини за гласуване на изборите следващата година. Поръчката включва софтуер, поддръжка и обучение на представителите на избирателните комисии. Стойността е изчислена на 36 милиона без ДДС. Отново по-строги мерки срещу заразата в няколко европейски държави. Португалия обяви, че разширява обхвата на ограниченията. Жителите на 191 области са призовани да не излизат от домовете си, освен при крайна необходимост. Лисабон въведе и полицейски час от 23 до 5 сутринта, а през уикендите от 13 на обяд. По-строги мерки и в Словения. От утре за срок от 2 седмици спира работа градския транспорт в страната. Няма да работи и секторът на услугите с малки изключения. Затворени остават детските градини и училищата. Франция удължи срока на мерките си с още най-малко 15 дни. Според френските власти, всеки четвърти смъртен случай в страната е причинен от COVID-19. Полша заплашва да наложи вето на бюджета на Европейския съюз за периода 2021-2027 година, ако в многогодишната финансова рамка бъде включено условието достъпът до еврофондовете да е обвързан с върховенството на закона. Подобна закана беше отправена към Брюксел и от Унгария. Премиерите на двете държави, Матеош Моравецки и Виктор Орбан, са изпратили писма до председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен, както и до останалите европейски институции. Варшава и Будапешта са обект на критики от страна на Евросъюза заради подкопаването на независимостта на съдебната система и медиите. Ако отпускането на фондовете бъде обвързано с върховенството на закона, Полша и Унгария може да не получат средства в размер на милиарди евро. Погледи отвъд океана, няма доказателства за измами при провеждането на президентските избори, спечелени от демократа Джо Байден. Това заявиха високопоставени служители на щатските и федерални избирателни власти. След направена проверка, не са установени нарушения при провеждането на вота, нито са открити доказателства, че някоя система за гласуване е загубила или изтрила гласове. От щаба на Доналд Тръмп твърдят, че подадени за републиканската партия бюлетини са били отчитани като такива за демократите. Все повече членове на партията на действащия президент го призовават да признае загубата си от Джо Байден. Избраният за президент трябва да встъпи в длъжност през януари следващата година. Така се разделяме. Още новини ще откриете на нашия сайт. Останете с денят започва.